Дай парите и ще ти я дам. Аре, дай парите, ще я дам. Дай парите, дай парите. Ай, дай парите, бат. Дай парите. Слави Трифонов. Дръпни се! Дръпни се! Дай парите. Сори, дай да я видя и тогава не вярвам, че имаш баба. Ето. Коя сто, бе? Абе, той каза, че е тъпа. Отча на RP да се бия, чули? Не, чай на RP има ли хора? Ако има... Да, има, но... Дай да цепя бързо. Какво? Ама, брат, ти прекъсваш. Прекъсваш. Брат, като... Той беше, искам да видя пак главата. Ето. Аз съм виждал много такива, но яки. Едно, сори. Сори. А? Нищо. Няма да я купя. Така, дайте. Аз ще... Аре, искам още глави. Можеш ли да те убия, да ти взема главата? Не, чули. Няма да убивам. Добре. Аз като бия един с килаврата, той нищо не ми прави. Той не мога да цели, брат. Ти какъв? Тъпака е. Ето, мати тъпах. Я направя на пипи. Ето тъпахта.
Дръпни се откачи моята удара с Кларуса. Чай да му взема! И не можех. Тихо, аз ще му ги взема айтемите. Ти. Какво? Аз така се бия с фат. Ще го пребия. Ще се надам. И не мога да пребия. Той е на пажната. Ще го пребия. Ще го пребия. И аз пребих фат. Убих го. Убих фат, брат. Той беше вестриарен. Той е много слаб. И му взех айтемите. Ще му хвърля само този меч. И другите работи са му яки. Взех му ги, да. Дръж. Тия лъкти му. Така. Сега така. Тисно е така. Какъв е този? Да го видя. То се е силен. Ама ще се опитам да го убия. То се е силен, но ще се опитам да го убия. Ела при мен. Видя ли за кой ти говоря? Бягай! Брат, бягай! Убиха ли? Съжалявам. Отиди на... Чай, може би... Я отиди на Warp XP. Тук има забиени. Не. Еха. Опа. Шма, хай. Дръж. Чай. Напиши Kids Tools. Знаеш какво дръж? Бешко ще дам. Дръж. Бешко ще дам. Як ли? Не, виж меча. Як ли? Аз го взех от оня фат, дето казва. Опа, 25 съм. Сега да ме чака да стана 30 и после ще дам. Добре. Давай, почвай да ги биеш. Аз съм 30 лева, почвай да ги биеш. Добре, ей сега тате.